Когато мълчанието ясно говори за онези трудно изразими с думи неща. Don't you wait for heroes. Don't you stare and wait. Daylight follows darkness. Pain will guide the way. Hear the call of freedom. Fear is in their eyes. Far beyond the mountain. Spread. Ето ви двама, в ден като този. Когато и на небе, и на земя бият камбани на слава и на хвала. Когато думата обичам те е ново начало и бъдеще без край. Онези неща, които са невидимите крила на невидимата човешка душа, но ви отвеждат в рая. Заедно с Бог, връзките на любовта помежду ви имат вечна здравина. Да не спирате да правите живота си красив, да постигате своите мечти, а домът ви мир и радост да цари. И щом веднъж сте познали късче от рая на тази земя, сте разбрали, че рая това е присъствието на другия. Мира, спокойствието, дома, вярата, милостта, посвещението. Все неща, израз на най-голямата, на любовта.